Здравейте и добре дошли в новия влог. Отдавна не съм снимала такива влогове. Всичко е наред. Добре, само секунда. Съжалявам. Отдавна не съм снимала такива дълги влогове. Се снимам по тези, които са от TikTok. Затова сега реших да започна малко по-дълъг влог. Днес е сряда, 4. Надявам се, искам по-точно да задържа влога до другата седмица. Сега няма да ви казвам защо. И няма да снимам, нали, от сега до другата седмица. Де факто искам да задържа до другия четвъртък. Днес е сряда, утре е четвъртък. Аз искам до другия четвъртък. Няма да снимам, предполагам, от всички дни да не стане пък много дълго, но просто искам да ви снимам деня, четвъртък, 12. Понеже е важен ден за мен, по-така различен. Затова реших да почна от сега. Надявам се този път да не прекъсвам и да се случат нещата. Сега вече съм в салона и започвам работа. Направих си едно кафе. Първо ще си изпия кафето, хапнах вече и така. Добро утро! Днес е 5 октомври. Аз сега ставам, трябва да отида в Еконт към 9 часа точно, като отваря ще гледам да съм там, да може да приключа по-бързо, да мина от Еконт, да пратя първо всички пратки, които имам за пращане и после отивам към университета. В момента часът е 7:30. Влизам да си взема един душ и да започва деня. Сега бях и до Еконт, взех малко от големите турбички за пратките и пуснах всичко. И вече съм в колата, отивам към университета. Както казах, взех от големите турбички, защото вече започна сезона на якитата. И това. Събрах си малко ябълки от двора, сега ще ги измия и ще седна да хапна малко и да си почивам. Здравейте! Днес е събота, включвам се направо от салона, дори вече си тръгвам. Вчера мисля, че нищо не съм ви снимала, гледам, нали, да снимам по-малко, да не става много дълъг влога, понеже, нали, ви казах, че искам да ви държа до 12. И вече се прибирам. Днес се свърших работата тук, дори си направих и моите ногти, сега ще ви покажа и тях. Ето ги и моите ногти, направих нещо много семпло, сложих само цвят база и това исках нещо много изчистено и много семпло. Ето ги тук и на дневна светлина, така както казах, нещо освен че семпло изчистено, но и много бързо. Добро утро и от днес е 9 понеделник. Започнахме новата седмица. Аз съм пред Еконт. Чакам да отвори. В момента е 9 без 5-6 и след това отивам към студиото. И вече съм в салона, приключих работата си с Еконт, имаха някакво забавяне в системата, но вече всичко е наред, оправихме пратките и дойдох да поработя и да ви покажа ето това якенце, тип риска, не знам, всеки различно, е от новото зареждане. В нашата инстаграм страничка Джани Мода може да разгледате и цялата новата стока, която получихме. Много е топличко, много мекичко, тук с копченца и с джобове, а тук има еластик, ако искате да си го направите по-късичко, по-ефектно, или може и да си го пуснете, ако си го пуснете става малко по-дълго, ето така, и топли много, понеже днес е доста хладно. Това, което преди малко видяхте, беше опитът ми да сготвя хубаво месо, да го вкуся хубаво, но не се получиха нещата, понеже бързах за социалните мрежи, за Instagram Джани Мода. Трябваше да отговоря на всичките си клиенти, да взема поръчки и да кача няколко снимки от новото зареждане и не исках и клиентите да ме чакат. Искам възможно най-бързо да им отговарям и да
взема поръчките и да ги изпратя и да са пред тях. И за това малко и изгоряха месецата. Не се получи добре този път, но няма проблем. Следващия път. Аз сега хапнах едно бананче и чакам мъжът ми да се изкъпи и ще излизаме. Включвам се от салона. Днес е 10 и преди малко ми писаха, че нещото, което щеше да се случва на 12, за което толкова много чаках, ще се случи, мисля, че днес към 5 часа, но надявам се да стане, понеже казаха, че може. Но да, така че днес ще ви взема с мен и ако се случи днес, ще приключа влога днес, няма да го държа до 12. Надявам се да се случва вече. Аз сега съм в салона, взех няколко пратки, подготвих ги и сега се чакам клиентката. Приключих с клиентката, стана ми леко хладно. Искате ли следващия влог, в смисъл следващото видео, то да не е влог, следващото видео да е свързано с новото зареждане, което ще е към края на седмицата, да ви покажа нещата от новото зареждане, не така набързо, а по-ясно. Да не е като влог, а да е просто като видео отделно за новата стока. Ако искате, ми напишете долу в коментарите, за да знам дали да правя такова видео или не. Това якенце, с което ме виждате, с якенце риска, както казах предния път, връх на което беше от новото зареждане. В момента вече не са налични, за което се радвам, но и връщам клиентки, което не ми е много приятно. Надявам се другата седмица да има отново налични, да има и в други разцветки, понеже този път имах само в черно и в бяло. Надявам се следващия път, другата седмица, да имам отново налично това моделче и да имам и други разцветки. Аз отделно пак ще кача и снимки в Инстаграм. Вече съм в къщи, взех си да хапна банан, авокадо и 2 ябълки и след около час пак ще излизам. Но после ще ви покажа къде. Айде! Вече предполагам се досещате, тази уличка съм ви я снимала и преди. Къде отивам? И да, ето какво беше това, което чаках толкова много, с толкова нетърпение. Исках да се върна на стария си цвят, на русото, което си бях. Близо 5-6, не знам, може и 7 години да съм била в този цвят, но просто лятото, юли-юни някъде реших да експериментирам, да се върна на естествения си цвят, но не се получиха нещата, понеже всеки месец наслагвахме боя и тук. Аз единствено с русото тук боя не слагам, само на корените или баляш ми правят. И кафявото, моето е много тъмнокистеняво, сложихме дори и черно, но просто се отмиваше. По-напред в блога сигурно сте видели, дължините ми са то оранжеви, то зелени, просто не се получаваше и не се получаваше. Все пак опитах, в смисъл аз не сменям цвят на коса често, дори много рядко, до сега съм била само 2 цвята. И поне опитах, видях, че не е мой, нямах търпение наистина да се върна на този си цвят, който на мен главно си ми харесва, който дълги години съм с него. И сега вече започвам да си правя отново маски за коса, терапии за коса и най-вече на мен много ми помага масло от авокадо да се намажа, да стоя с него и после да си измия косата. Тя просто става лъскава, блести от всякъде. Сега се включих много набързо, понеже в момента е 6:30 сутринта. Вече е 11, 6:30 е. Днес бързам, имам много работа, но ще се опитам да се включа през деня и да ви разкажа малко повече.
Както казах, часа ми беше за 12, но фризьорката ми звънна по-рано, че се е освободил час и вчера отидах в 5:15 ми беше часа, 8:20 вече бяхме приключили, вече си бях моят цвят, бях много щастлива и експеримента ми приключи до тук с боядисванията. Както ви казах, около 6-7 години си стояла с този цвят, харесва си ми, като порасне си правя балияж, но все пак опитах. Така че ако ви хареса, смисъл, ако толкова много искате, опитайте, няма и да съжалите, все пак има връщане, но да знаете, няма как да стане от сега за сега или от... примерно сте решили да се върнете, просто трябва да изчакате. Аз още предния месец исках, че може и по-предния, но косата ми не беше готова за това. Фризьорката ми каза, просто трябва да се чака, за да е косата жива, за да няма после проблеми, накъсвания и така нататък. Затова просто опитайте да не ви остане вътре, да не съжалявате после, пък ако видите, че не е вашето, както аз видях, че не е мое, просто трябва да изчакате, а не да бързате от днес за днес да минете пак на стария си цвят, или не само с цвят, не само с коса, няма значение какво е, просто трябва малко да се изчака. Случай при мен беше около 2 месеца, трябваше да изчакам, за да мога да се върна пак на този цвят. И ето, че стана, поне пробвах, пак казвам, сега трябва вече да се възстановявам косата с терапии и с маски. Маска от авокадо, както споменах, но като имам повече време, ще се включа и ще ви разкажа много повече. И вече часът е 8:30. Аз свърших с ангажимента, който имах. След малко чакам да отвори иконт и отивам да пускам пратки. И това е за косата. Както ви казах, сутринта не знам точно какво съм говорила. Ми се спеше доста, но исках да се включа възможно най-бързо, да ви покажа резултата възможно най-бързо. Просто вечерта не можах, понеже се прибрах 8:30. Както ви казах, след фризера, защото процедурата ние правим доста щадяща и отнема доста време. И това е. Радвам се, че се върнах на цвета, който си бях толкова време. Радвам се, че все пак и опитах да мина на кистенявото, но то, нали ви казах, стана някакво оранжево-зелено, не стана моя цвят. Само момент. Не стана моя цвят тъмен кестен. Мисля, че аз съм някъде 2 или 3, нещо такова се води за боя за корен, става въпрос. Но не се получиха нещата, понеже моят естественият цвят беше много хубав, а този, който се получи, вие го знаете какво стана, как се отмиваше. Всеки месец трябваше да се боядисвам, както сутринта мисля, че се сещам, че и това ви казах. Но главно това е. Русото, мисля, че сутринта отново и това ви казах, че русото долу тук не си го пипам, то си расте горе в корените и само като пораснат корените правим балеаж и това е общо взето. Щастлива съм си с новата прическа и скоро мисля, то няма какво да си експериментирам друго скоро с нея, понеже аз не съм от тези момичета, които редовно си боядисват косите, редовно експериментират най-вече с цветове. Както ви казах, била съм с червена и с руса коса и други експерименти не съм правила. Червеното стоя доста малко, доста бързо се взехме рака. А русото, както ви казах, то си е, не знам, то си ми харесва. Като расте си го поддържам само като балеаж, а не цели корени, защото на моята коса расте много бързо и постоянно всеки месец пък да се правят корени и то не е много окей за косата. Все пак, нали, гледаме и косата да е възможно най-жива.
за терапиите, които ви казах, другата седмица съм, мисля, че на терапия. Ще се включа след с терапията да ви разкажа как е минало, дали имам някакъв ефект на косата от терапията. А за сега, както казах, най-доволна съм от маската с авокадо. По-късно през деня ще ви покажа и маската. Единствено тази маска ми спасява косата. Всякаква козметика съм ползвала, но винаги след тази маска с авокадо, която си я правите и стоите колкото можете. Аз по някакъв пъти 20 минути съм стояла, което е достатъчно. Но нали, ако можете и стоите 2 часа, още по-добре. Единствено тази маска ми спасява положението. Да, сега трябва да изключа и после ще се включа отново. Вече съм пред вкъщи, колкото може да видите. Не намерих маслото от авокадо в аптеката, щях да ви го показвам. Днеска го поръчахме, утре ще е налично, но аз мисля днес да приключа влога, затова тук някъде ще ви оставя снимка на маслото и ще ви оставя снимка как е била косата ми. В смисъл, на тъмно беше много добре, на светло беше няколко цвята. И тук някъде ще ви оставя и снимка на косата ми. На тази снимка не съм ползвала масло от авокадо доста дълго време. Косата ми не изглежда окей. Не съм я хидратирала, не съм я правила маски. Но още от едно слагане на тази маска, на това масло, ще видите ефект. Поне при мен е така. Наистина косата ми става доста лъскава. Със сигурност и при вас ще е така. Просто защото е масло, няма какво да ви навреди. Вие сами ще се видите резултата и така мисля да приключа влога. Надявам се тази седмица влога да ви е харесал. Ако е така, ще се радвам да се абонирате за моя YouTube канал и да ме последвате в моя Instagram и TikTok профил Джансу Шабанова. Лек ден!